Здравейте хора! Днес ще ви разведа с моето колело до река Изар в Мюнхен. Тези от вас, които за първ път попадат на това видео, бързо ще ви разкажа малко за мен. Казвам се Тенчо и живея вече от 5 години в Германия. От някъде 2 години и половина в Мюнхен, Бавария. И реших просто да започна свой канал, който да ви споделям какъв е живота в Германия, как се справяме и край краищата всеки може да прецени за себе си къде е по-добре и какво го устройва. Затова днес реших да ви покажа едно пътешествие, което ще го направя в неделния ден с колелото, понеже времето в Германия е доста капризно и трябва да се използвам, когато е хубаво и топло. Въпреки че днеска беше доста облачно, но все пак се беше по 18-20 градуса. В началото не можах много да запиша началото на пътуването, но по-интересните места са там. Сега не знам как ще се чува, понеже ще се записва в телефона, но после в монтажа ще добавям субтитри, нещо ако липсва. И така, надявам се да ви хареса. Смятам да качвам още видеа и да ви показвам различни неща. А пък може и нещо да ви хареса и да решите да дойдете да си направите на екскурсия. Добре, за днескашното видео това ще е нашата начална точка, тази малка отбивка, на която спрях да включа камерата да записва. И тук си карам продължение на няколко минути, може би 10 до река Изар, която е на около 5 км. Малко информация за велосипеда, с който съм. Купих го съвсем наскоро, втора употреба, беше доста на сметка, нещо по порядъка на 90 евро успях да го пазаря. И много исках да е маунтейн байк, 27,5 гуми с достатъчно голяма рамка, за да може да ми е по-удобно, когато карам. И общо взето, веднага след като взех колелото, започнаха да излизат проблеми. Като най-тъпия проблем, който стана е буквално когато реших да направя първата разходка, след като излезнах от вкъщи, задната ос реши да се счупи. Оказа се, че в местните магазини вече ни предлагат от този вид осечки, казаха, че са прекалено стари и вече не ги използват никъде. Трябваше да се поръчвам онлайн и да я чакам, не знам, някъде около седмица. Направих го, поръчах нова част, смених я, но в края на краищата тя също нещо не беше много качествена. Десото знам, че тези осечки специфично много се обичат да се кривят и да се чупят, така че реших направо да сменя целия хъб. Затова реших да поръчам хъб на Shimano и да го сменя целия, като запазя само обръча на гумата. Поръчах си нови шпици и общо взето отне ми около един ден да сменя хъба на задната гума. И също така реших да направя апгрейд с дискови спирачки, тъй като колелото нямаше дискови спирачки. В смисъл няма и в момента, трябва да му ги сложа. Затова новия хъб вече има възможност за монтиране на заден диск. И задната спирачка ще я добавя после с допълнителни адаптери и скобички. Но ще видим как ще спрях за малко да обърна стойката на телефона, понеже бяха сложил наобратно и не се виждаше много добре всичко. Така че тук продължавам напред към река Изар, изкачихме хълма. Тук е изцяло спускане додолу, като внимавам с спирачките, понеже все още колелото си е с старите V-образни спирачки. Те не са много добре проектирани за такива дълги и високоскоростни спускания, така че трябва малко по-предпазливо с тях. Но както и да е, успяхме да слезнем додолу. Тук дори виждате другия край на отсечката, която беше затворена от пътя, няколко ретро автомобила. Беше един ден, но пътя е много хубав. Тук наскоро го асфалтираха. Не че стария беше лош, но те си ги поддържат пътищата доста повече от България.
и много е готино за каране. Специфично реших да мина по този път, понеже знам, че не е толкова натварен. Има и друг път, който е доста по-натварен и даже имах случка предната година с моята приятелка, където за малко минахме с един състезател. Но както и да е, тук може да видите немските пътища, как са направени и колко са приятни за каране общо взето. Също природата по тях е невероятна. Все още дърветата не са раззеленили, но предполагам следващия месец вече ще е доста по-зелено. Тук ще спра на този мост да ви покажа един канал, който е също част от реката. Всъщност реката се намира малко по-надолу от него. Не знам защо, но тук ще ви покажа само канала, няма да ви покажа реката, въпреки че реално пресичам после малко по-надолу през един друг мост. Но ето така изглежда канала тук. И така, тръгваме обратно по пътя. Видяхте едно тракторче, което мина, също хората си ги поддържат и си ги карат старите машини. Както при нас, предполагам, знаете, България и Юмезета, същата история, само че тук си имат някакви техни марки. Continue on Klosterstrasse for 2 kilometers. Тук може да видите малко типична баварска архитектура. Това е някакво малко селце, не е много голямо, даже доста малко бих казал, доста старо. Тук вдясно имаше нещо като някакъв замък, мисля, че беше с доста красив фонтан. Не успях да го снимам в кадър в движение, но тук е красиво. Има перарика, става за отдих и е близко до реката. От тук нагоре ме чака доста голямо изкачване, доста дълго. Смятам да го съкратя малко видеото тук, да го забързам, за да не губим време и да ви покажа по-интересните части. Там от среща работа. Вижда са нещо като пътека. Няма коне. О, да, бе. Аз те знам скръвния, кой къпър. Ама ето какъв си пилоше. Ако яко ще ме спъкна гумата. По-му лесничко. Мисля, че е чисто. Продължаваме. Тук точно на този завой се разминах с полицията. Помислих си, че могат да спрат и да ме губят или да се обърнат и да ме губят, понеже карам без каска. И също така ви успя ми все още няма звънец. Две нарушения, за които можеха да ме губят, но слава богу не ме губиха. Така че продължаваме напред.
Качването си отне доста време и беше доста тежко, така че направо ще прескоча на частта, когато стигна до гората. Да ви покажа тук селцето, където In 500 meters, turn right onto Wolfratshauser Straße. когато дойдох в Мюнхен, защото с намирането на апартаменти е ужас тук. Общо взето трябва да живееш някъде. Я на хотел, я Airbnb. И така е стана. Намерих се тук, една стаечка, при една жена. Децата и тък му шли на университет. И къщата е свободна. Да, ще се спомня. Така се живеят германците. Да, под наем. Вземи този месец 2-3 хиляди от наем. И преспокойно си живурка. Не ходи на работа. Или ако ходи от къщи работи, life is life. Мрял се от всека цел, няма нищо. Ай, тук има линия с бан вдясно. Ай, та. Зад този джип. Някакво мрял до станция тук. Вече сервис са направили. Просто има къстички. Си купили едно време, така. Сега цените не са сигурно десеторно. Една къща под половин милион не мога да намериш. Евро. Само че трябваше пак да пресека от другия край. Тук няма велолев. Айде, тук ще му направим подмерчето. Остро, че не знам. Тъпче. Какво става, брат? Забранено карането. Но къде да карам? Ай. Наглобят. Щом съм отворен. Мотористите слезна напред. Главно ако това е едно оптично стабилизация. Тук преди продаваха ягоди. Сега няма. Взели са го жити. Да, няма. Тук беше ягоди. Могох тук да си взимам, бяха наблизко. Влака е с бавно минава. Така, не ми се ходи до Волфратхаузен, там е тъпотия, ще се връщам обратно. Този път мога да стигна до Грунвалд или Зелената гора, преведена на български. Там се прибирам. Общо до тук съм направил 23 км. Общата на дървето по-крила сложена. Не знам дали ще се види. Хареса. Хваната с верига и свински опашки. Брат, с немците такива с гъзицата от време на време. Landkreis München.
Тъй. Камерична рапица от някъде. Ай, там горе. Даже. Дали отида да ви покажа. Даже много хубава пътечка да бъде. Чай си забункай. Тук е един билеч. Билеччо. Ето тук има рапица. Има една катерица, която избягахме жадно това. И там горе е рапицата. Катерица тук е се скри. Кой знае. Та е. Малко офроуд. Все пак е офроуд колело. Рапицата по-близко. Е, там горе. Още един зум. Те там отсреща са Алпите. Още има сняг. Тук се вижда Цукшпиц. Това е най-високият връх в Германия. Мисля, че е дори в Австрия. Понеже е разположен на границата между Германия и Австрия. И от двата края, от германската и от австрийската, има лифт. Се качваш догоре. Интересното е, че предния път, като се качвахме, австрийския лифт беше по-евтин. И те горе двата стигат до върха и кажи, че са нещо като обща станция. Готино е, сам че билета беше 60 евро. Отиване и слизане. За скиорите е много хубаво, горе ще има ски писта. Доста е височка. Даже мисля, че не е за начинаещи, но пълно е с скиори, които ходят до там. Общо взето, като си вземат някаква годишна карта, да излиза по-евтино. Не трябва да плащат по 60 евро за качване и слизане. Супер, с моите келеви спирачки. Какво такова? Или падаме или продължаваме, това друг вариант няма. Гледам целява. Излизам от селцето вече и тук карам по Виолета, която продължава покрай главния път и отиваме напред до Грюнвальд. На това струче ще пресипя и да си правим цивилизован. Шел, цените на горивото, който иска да бие. Ето. Обикновения бензин, даже то не е най-обикновения, е по-евтин. Има с 10% етанол, то е обикновено към 1,65-1,67. Горе-долу към 8-9 цента по-евтиното обикновение. В България мисля, че всички е по принцип такъв с етанол 10%, само че не го пробутват за 5%. Обикновения бензин по принцип има 5% етанол, за те, които не знаят.
Америка има и само етанол. Не съм виждал да продават само етанол, но все пак сме в Европа. Малко или много, щата са по-универсални тук. Тая баба, не знам дали я видяхте, именно сега съм спрял. Аз се скъсам да въртя. Тук съм на втора по средата и трета отзади. И не мога да настигна. Жената е с електрическо. Само се прави раздвивка на краката. Тук има цветя. Страни, ако виждате лалето, да са обслужване. Влизаш, береш си, сложиш си цената отгоре, колко струва едно цвете и плащаш си и си взимаш. Защото е едно доверие. Хората са честни тук. Доста печеливши. Навсякъде са цветя. Зелбаш найден. Което означава самичък да си ги откъснеш. Ако се обърнеш наобратно, прилича малко на тази полянка от Windows XP. Едно време. Хубава гледка към планината им. Мисля, че някъде имаше една скамейка. Не я виждам дали са емотнали. Имаше една скамейка. И седиш тук да гледаш планините. Мая няма вече. Да, махнал съм. Ето е. Планините ще ги гледаме друг ден. Сега газ да се прибираме, че айде. Едно време бях фен, ама все още съм им. Там старите модели до към 2010-2011 са много хубави. Но те вече, както ги купиха китайците, нещо съсипаха марката. Качеството доста им е занижено вече. Пак си сигурни, едни от най-сигурните автомобили, ама не са каквото бяха едно време. Особено
S80 мисля, че беше 2008-2009 година. Пускат V-образен мотор на Ямаха. Едни от малкото двигатели на Ямаха в автомобили. И е изрод. Ямаха обикновено правят мотори, двигатели за лодки, но не е за автомобили. И просто за феновете на Ямаха това е топ модел на Volvo. Отска краечките, вижте как са до селото. В България някой ми каже, че живота не може да се гледа до села и градове, да се гледат работите. Само се намират оправдания. Човек иска ли, има начин. Къде тук си имат ферма, всичко. Може да е на края на селото, но си е тук. Никой не му пречи. Всичко си е цивилизовано, чисто са редовно, поддържа се. И така, това е начин. Късите води тук, бе. Нямам кавам сега, целяши се. Тук може да видите малко по-съвременна архитектура. Предното село беше доста старичка. Си е готово вече. Готов. Втори, измазал. Еличко всичко. Има кафе магазин от другия край. Ама няма да пием, че ще са. Това са много места. Някой каза му излетял. Тя вел алеята продължава тук. А тук има бирария. За тези от вас, които не знаят, какви са германските биварийки. Ека ли ги? Бирарийката, масички. Има място за спиране на коли, колела. И обикновено са на такива възможни места, където има някаква виолея. Като е хубаво времето, виолеите обикновено са в раш. С хора има огромен трафик, днеска е сравнително спокойно. Бирарията е празна, чисто, че но никой не му се кара днеска. Къде го е сбрал? Реално съм точно на спирката. Но да видим. Така, съм на коя гара съм?
Бухайм. Бухайм. Да. Не знам дали го произнасям правилно. Така мисля, че Бухайм. Къде е сбавно? Където ми го показвах. И така. Газ за Бургас. Опа, чай си пуснем часовника. Тук има някакви големи фабрики на Линде. Вляво. Цяло е индустриална зона, където върва в момента. Линде вляво. Някакви други по-малки вдясно, офис сгради. Колко работят, кой ги знае. Доста фабрики в Германия също са. Или са затворили, или работят на минимален капацитет. Отсреща има голям Лидъл дека. Опет деката, Лидъл. Се виждат. Линде офис център, имаше инженеринг. Сега аз тук съм на кръстопът, обаче трябва да видя на къде да фана. Добре. Значи пътят мина тук. И в двата случая. In 300 meters, turn right toward Gabriel von Seidelstrasse. Да. Когато излезеш от камерата, turn right toward Gabriel von Seidelstrasse, then turn right onto Gabriel von Seidelstrasse. Брах. Тук съм надясно. Надясно. Turn right onto Gabriel von Seidelstrasse, then turn left to stay on Gabriel von Seidelstrasse. Не ти разбрах. Като че по принцип отгоре на iPhone се показва в острова на къде да караш, а тук не. Къде излезна върфука? Те сели. Wolfratshausen. Turn right toward Gabriel von Seidelstrasse, then turn right onto Gabriel von Seidelstrasse. Про навигацията нещо се обърках. Добре, фанахме на пътя. Полем напред. Добре. Slight left. Какъв слайд лев, бе? Тук е много хубаво вело, защо да давам наляво? Луда ли си? In 600 meters, turn left toward Habenschattenstrasse. Гледай сега. Казваш ли 600 метра наляво? Няма наляво, тук трябва да си карам направо. В другия край тук има едно дерево дясно, не знам дали се вижда. Но няма как да завърча камерата така. Едно деренце има. Там
Там е река Изар. Той дере, реката, корито на реката е буквално. Ние сме тук по билото отгоре. Река Изар минава отдолу. От тук аз трябва да отида от другия край, от другото било. По принцип има доста мостове на реката. И те карам направо, докато не видя някакъв мост. После ще живея надясно. Не би трябвало да е прекусил. Не мисля, че навигацията ме прекара през най-оптималните пътища. Тук има някаква колелица. Надясно. Чакай, какво? Трябва да пишем това. За някаква парака изче. Вратата е метална, няма нищо. Някаква звезда има там, на пода виждам. Може да е някакъв паметник за евреите. Нацистските голуби. Ето го дерето. Отидам при някъде. Ето там някъде. Парчето тук. Готино спокойно. Трябва да видя после в Google какъв е този паметник тук. На стълбо дали съм. Така. Слезна аз долу до реката, понеже тук има един път, не се слиза до реката. Да. Къде го? Кибелата. Не знам дали се вижда. От тази. Ето тази жълтата. Грунвалд. 4 км надолу. И добре, хайде. Radfahren absteigen. Oh fuck. Това ще е тези за спирачките ми. Пише колездачите да слезнат. И мога да се досетите защо. Ако бях с своите спирачки, ще е голям кеф. И що ли, бавно ще карам. Почна да изтърват, се фърляме тук в тревата е. Бабе, бая се наклона, усеща се. Аз се стегля назареч. Правя кълбета е сега тук. Мамка от полиция. Трябва да слезнем. Ще идва полиция. Как ще го скачи това? Доста се е голям хълма, ама щом полицията върви, реших да слезна, да не рискувам глоба, че отгоре имаше знак. Изрично да не се кара, да бута в колелото. Както е, няма ги, продължаваме.
Head north on Kalkofenberg toward Joseph Breyer Platz. Екали ги стълбите, дето отиват горе до този паметник. Тук пише затворено заради Хангрутсгефарт. Не знам какво е Хангрут. Обаче Гефарт е опасност. Може би там горе има нещо като малко свлатище. Дървета, може би затова има опасност някакви дървета да паднат. Са им слаби корените и да паднат върху хората. Продължаваме. Карам пътят към ще черен път по дясна пътека, но не мисля, че съм готов за такива все още. Асфалта ми предпочитам за момента. In 100 meters, continue on to Joseph Breyer Platz. Head northeast on Bachstrasse, Kalkofenberg. In 200 meters, slide left toward Habenschattenstrasse. 200 метра наляво. Наляво. Та пътека, та виолея. Тук има едни канали в дясно. Той е такъв плавателен канал по реката и често по нея минават салове с хора, които се веселят, пият, не знам как казват точно германците, трябва да проверя в интернет. Но просто 30-40 човека на един дървен сал и свирят и хората си пият. И тук даже е на този мост. Могат да се видят някой път саловете. От тук минават от единия канал надолу. То отгоре е по-висок, тук отясно. Отдолу и по-нисък. Head southeast, then make a U-turn. И тук има една рампа, по тях по нея се пускат саловете. Make a U-turn, then turn left onto Bachstrasse. Ето е рампата, е тук вдясно. И оттам се пускат. От този канал горе-долу е на нашото ниво, където сме в момента. Горе-долу на нивото на моста водата. И от тук се пускат с саловете по тази рампа. Голямо шоу. Сега, и тук хубавото е, че си знам пътя. Само че мисля да карам от левия край на реката, понеже оттам е главното шосе, отдясно и черен път. Красив е, но после става проблемно пресичането на реката. И затова ще карам отляво, хем е асфалт, хем си го знам. И после директно на моста се качвам, преминавам. Се качвам горе на билото в дясно. А пък там горе мога да видите малко красива немска архитектура. Ще е много готино да живееш. Продължаваме пътешествието. In 200 meters, continue on to Indiraisar. Навигацията още работи, трябва да я спра. Така, стигнах до още една дига тук на канала.
мисля, че става малко широк, да разгледа си какво става. Но като изпускателна система вдясно. Предполагам, ще го изпускат при нужда в реката. Също го използвам с като контрол за наводнения. Но това е чисто много система, която се изгради за тук. Ека чисто нова дига. Шлюзове. Не дига шлюзове. Така нареченото. Ето там даже тук гледам са направили като аварийна система. Тези днес ако откажат, няма да сработи, понеже е по-нависочко. И затова и казах, че е проблем, но ако карам от другия край, трябваше да карам по тази дига. И тук стигам до никъде. Там има един мост. Не знам дали се вижда, има едно мостче, но отворено не. Нищо трябваше да се връщам обратно. Все така, нека да видим това нататък. Някой е извадил билките. Чак тук се усеща. Къде е? Къде ли идва? Тук има една малка бирарика, гледайте как са. Сега е затворена. Забранено къмпингуването. Супер! Тръгнах да къмпингувам, аз тук на бирарията. Се много пиян става, не? Добре, сега ще е драпане нагоре към моста. Така ми направо умреха. Аз съм се познал. Те младежи, боже им, с биричката. Барбекюнце. Ще прикарат тази вечер на реката Майдо. Ето Грюнвалд. Само расте дистанцията. Где беше 5 и беше 4, сега е 5 км. Трябваше да се направя почивка някъде. Ама аз? Юрош, давай! За какво ми е почивка? Айде сега да видим моста тук. Горе върви влака. Тук може от другия край да се обуви. И ето. Готвим. Всякъде е заграден, да не можеш да се фърляш. Ще ги има и такива откачени. Ей, тук ще спра върху. Ей, тук ще спра. Ще гледката е готина. Вижда се канала. Така. Е там. Барбекюристите. Те с колелата.
Може да те изберат, но там отиваха да презареждат. А там още им печем от някаква каса. Ще готвим. Реката е много красива. От другия край. Сега това колко съм го яхме. Другия край, къде дигате. Хората долу се разхождат в пътеката. И останалата част е капа. Те белите камъни, всичко, каквото виждате, като има някакви валежи или се топи снега от Алпите, с пълни кажирче до там, до където е камъните, се покроят всичките белите. Че са много приятни, като лично на тях, като такова масажно легло се. Си се рек, някои хора не предпочитат такива твърди работи. И готвим някакви гълби има отгоре също. Нърма на сервата е там един. Навсякъде вече е модерно да има катинари. Този мост не прави изключение. Пълне с тях. Този от 2020. 2000 година, това е 2020. Поговоря. Този е пресен. 21. 2014. Така някакви безсемени карат. Руди. Така още някакви залюпани. Хората си хареса. Както е. Нека се насладим на реката. Има куче. Днеска времето е облачно, но е красиво и топло. Добре, дойдох до другия край на моста. Само че продължавам пеша, че нещо краката ми се сланаха. Даже планира някаква скамейка, ще спра за 5-10 минути се почина. И продължавам. Там горе също има един друг мост, пак пешеходен. Отгоре влака върви. Ето го. Ето тук върви влака. Комбиниран мост. Не съм видял влак до сега тук, но предполагам, че съм. Оказва се, че посоката ми е точно по този пешеходния мост нагоре. Хванах се аз пъти вече за дома. Общо взето имам 10 км, 5 от които са по тази права. Гераде Алфа. Само направо. Красиво е. Тук е само гори, само че се хладня вече доста. Може би стана 10 градуса. Коней надолу. И в гората още повече се усеща.
Както е, ще оцелем. Следващото клипче е от следващото населено място. Няма много интересно. Просто пътища, горски и това е. Време на време има някакви се пресичат. Там мисля, че имаше още един по-главен. Пак Велолея, която тя към моето градче, с чуя дали не е да ни фана. То общо взето какво те фана. Постоянно едно е също. Стигнахме до цивилизацията вече. И ето още една бензиностанцийка с повече цени. Дизел 1,54, супер е 10, дето ви казах 10% етанол, 1,64. Фонахме залеза.